Здравейте! В това видео ще си пием кафето по-женски. Ще си поговорим за няколко неща, но за начало искам да разопаковаме този календар на Rituals заедно. Защо изглежда в това състояние? Защото преди малко опитах да запиша видеото и в един момент просто видях, че то спря да се записва. Цъкнах на екрана, не знам какво стана и видеото изчезна. Така че започваме от начало. Вече бях изкарала някои от нещата. Игнорирайте, като виждате отворени прозорчета. Ще ги покажа на ново продуктите. Календарът е огромен и наистина е страшно красив. До тук изкарахме една свещ, която е с аромат Love. Не знам на какво точно ухае, но е много сладко, много приятно, топъл аромат. Супер е за зимата. Олиото на Карма, което е с златисти частици. Аз тествах го на ръката си. Имам го по принцип. Много е икономично. Доста е бляскаво. За поводите номер 1. Тук имаме Overnight Body Mask в Jinx серията. Харесвам ги, защото са дълбоко хидратиращи. Моята кожа е страшно суха. Много рядко наистина има продукт, който да успее да ми задържи хидратация върху кожата повече от 24 часа или изобщо 24 часа. Винаги сутрин като стана, взимам си душ, мажа се с някой лосьон и буквално до вечерта кожата ми отново е ужасно суха. Това е Rituals of Ayurveda, Shower Oil. Не съм го тествала, но аромата го знам, харесва ми и то страшно много. Това е един от най-нежните, най-секси аромати, много женствен. Просто това е свещ от серията Gratitude. Така, тук имаме Hair Mask от Elixir Collection. Не знам дали ги има пълноразмерни, все се каня да проверя и забравям, защото наистина маската е много потител. Не знам също, мисля, че ги има само по календарите, но миналата година го използвах и всъщност аромата се задържа страшно много време върху дрехите. Много цветно и приятно ухае. Не мога да кажа почти за никой техен продукт, че не е добър. Ексфолираща ръкавичка. Типично червено за сезона. Dry Oil от серията Ayurveda отново. Mist от серията, която беше с Луале. Мокри кърпички, които са Purify Cleansing Wipes. Това е мицеларна вода. Голямо улеснение ми. Аз от адвент календарите буквално си събирам така продукти. След това ги слагам в една трабова турбичка. Ние обичайно януари ходим някъде на почивка и абсолютно винаги това ми влиза в полза. Душ пяна от серията Хамам. Душ пяна имаме от Интуиция, новата им серия, която е с ванилия и сандалово дърво. Честно казано, за нея имах страшно големи очаквания. Още като видях в интернет, че е излязла, преди да отида до мола да я помириша. Вярвах, че това ще бъде моята серия, моят аромат. Аз харесвам страшно много и ванилия, и сандалово дърво. Но минусът тук наистина е, че не ухае достатъчно силно. Аромата е някак твърде лек, твърде неусещащ се, почти на нищо не мирише. Специално лосьона, мисля, че парфюма беше окей. Тук имаме крем за ръце, серията Ayurveda, шампуан, хидратиращ, душ пяна отново от Jinx серията, пило и боди мист. Jinx серията не съм опитвала до сега пило мист. Наистина това също ще ми е супер интересно да тествам. Кашмир роз. По принцип не съм фен на аромат от роза, но това нещо наистина ухае божествено. Не очаквах да е нещо такова. Като прочетох името, в същия момент си казах, окей, сега ще трябва да кажа, че просто не ми харесва. Не мога. Hibiscus Dream. Адски сладко мирише тази свещ. Така, тук имаме... Това е тяхната маска за лице, която е с въглен и с шпатулка. Аз я имам в пълноразмерната опаковка. Наистина маската е уникална. Уникална маска. Може би един от най-добрите им продукти за лице. И затова точно този продукт ще го подаря на момичето, което ми подари календара на мен. Иска ми се и тя да може да го тества. Балсам към шампуана.
Идеално. И са в перфектен размер отново за пътуването ми. Whipped Body Cream. Отново доста хидратиращ трябва да е този Ritual Subject. Почти нищо не съм си купувала от тази серия. Последното, което не видях, че съм пропуснала. Има още нещо. Последното, което не видях, че съм пропуснала, отново Ritual of Hammam. Ултрахидратиращ черен сапун. Не съм пробвала такова нещо. Споделите мнение, ако сте го тествали. Това бяха всички продукти от календара. Аз честно казано нямам търпение наистина да започна да ги използвам. Просто за мен това си е като един спа ритуал. Ако има нещо на света, което бих ви окуражила да направите наистина, това би било да имате повече дързост. Имате ли идея колко много момичета в момента живеят живота, който искат, само единствено защото проявяват дързост? Мислите ли, че те са по-умни от вас, имат повече умения, повече късмет или каквото и да било? Не. Всъщност те просто смеят да заявят какво искат. Ако жените имахме буквално дори трохичка от дързостта, която имат мъжете, ние със сигурност щяхме да бъдем неудържими и искрено го вярвам това нещо. Затова аз се опитвам да си налагам вече тези принципи. Аз не желая да съм от хората, които се съгласяват да имат просто окей тяло, окей връзка, окей работа. Аз искам наистина да чувствам искреното, истинско щастие, удовлетворението от живота, да имам дързостта да заявявам какво искам, да гоня това нещо и да не се задоволявам с по-малкото. И сега ще ви обясня защо е важно да не се задоволявате с по-малкото. Защото вие просто по този начин ще приемете и ще запълните мястото на това нещо, което ви липсва. Да кажем, работата не ви е окей. Но вие се съгласявате с това нещо, стоите там на тази работна позиция, въпреки че това нещо нито ви носи удоволствие, нито достатъчно пари, нито абсолютно нищо позитивно, просто защото ви е страх да проявите дързостта да поискате това, което наистина желаете. По този начин пространството за работа е заето и няма как новата по-добра позиция, новата работа или каквото и да било ново в живота ви да дойде на негово място. Затова ако не сте доволни от работата си, от отношенията си, от каквото и да било, просто оставете това, което не ви служи, да се махне и кажете наистина, борете се за това, което искате искрено. Нещото, което забелязвам, че със сигурност спира хората да работят върху тези неща, може би е факта, че обръщат твърде много внимание на околните. Те обръщат внимание на това дали хората одобряват техните постъпки. Може би един от най-големите блокажи за тези неща са нашето обкръжение, защото със сигурност по пътя към върха вие ще бъдете обиждани, ще ви бъде казвано, че сте егоисти, ще ви бъде казвано, че вие не заслужавате това, няма да можете да постигнете тази цел. И колкото и всички да гледаме такива видеа и да си казваме, не е проблем, аз мога да се преборя с това, в реалният живот всъщност нещата не всеки път се случват по този начин и отдаваме доста по-голямо значение на това, което казват околните ни, близките ни, отколкото всъщност това нещо заслужава да му бъде отдавано внимание. Нямате идея наистина колко много хора познавам, които биха могли да се развият толкова добре в живота. Имат толкова много потенциал в тях, който сякаш бива задържан просто, защото не желаят да наранят някой, чувстват се виновни, ако изберат себе си и вземат решение, което ще бъде удобно единствено за тях и за техният градеж, просто за да не наранят околните, буквално тъпчат на едно място. Не дейте да позволявате наистина на никой, никога да ви казва, че вашите мечти са твърде големи. Много по-възможно е за обикалящата ви среда просто да е твърде малка за вас. Няма значение дали това нещо идва от партньор, от родител или от приятели. Не го позволявайте, а просто се борете и дерзайте. Добро утро! Сега искам да ви покажа първо моята... Мисля да направим някакво бързо видео относно това. Аз какво се гримирам и какъв скинскер слагам сутрин на лицето си. Като обичайно сутрин вече тези две неща ги сложих. Това е серумът Volume Botox. Да, Volume Botox Sample.
прави кожата много хидратирана, много го харесвам. Вече това ми е втора опаковка, ако не се лъжа. Както и околоочният крем. Пробвала съм доста други, но това е единственият, който реално виждам от него някакъв резултат. Просто не мога да се разделя с него. Сега исках да сложа. Взех си ето тази нова ампула с глутатион и ниацинамид. Ето така изглежда. Много добре. Вече няколко пъти я тествах и за сега ми влияе доста добре. По-добре от тази на The Ordinary, ако трябва да бъда честна. Може би ниацинамид използвам вече няколко години. Хидратиращ крем в момента използвам този на Neutrogena, Hydro Boost, Aquagel. Но не е нищо особено. Определено не мога да кажа, че ми е някакъв фаворит. Скоро съм склонна да използвам ето този Cicaplast B5, въпреки че е по-тежък за през зимата ми влияе добре, не ми мазнява добре. Хидратираща 5-минутна маска от Douglas, която си е на марката на Douglas и съм супер изненадана наистина, че това нещо работи. Оставя едно много приятно чувство на свежест, мекота на лицето след това и просто кожата изглежда супер сияйна, плътна и много красива. Между другото, вижте ми ногтите. Не знам, който ме познава знае, че в Германия не мога да ходя на маникюрист. Буквално тук са наистина некадърни, страшно некадърни, работят основно китайци. Не казвам, че те не могат да правят ногти, но положението е трагично и по-скоро се притеснявам за себе си. И затова обичайно си слагам press on nails или такива, които просто се лепят и издържат около седмица в общи линии. Слънце защита, ето това. Това е най-хубавата слънце защита. Аз наистина по-добра просто не съм виждала. За мазна кожа особено, нито утежнява, нито изглежда мазно. Уникална е. Друга, която харесвам, тя тази вече е свършила всъщност, е със синята капачка на Skin 1004. Лекичка е добра, пак не е лоша, но нищо не може да замени Харо-Харо. Обичайно през седмицата аз не използвам фондютен, не използвам някакъв тежък грим или каквото и да било. Слагам си съвсем лекички неща на лицето. Сега си взех този коректор на ELF, който ако трябва да съм честна, не си нацелих номера. Няма значение. Пак ще сложим от него. Ето така, малко с очите. Тръпката на Real Technique, която ви показах от TK Maxx. Най-якото нещо. Много са сладички. Така, продължаваме с бронзъра на Charlotte Tilbury. Показвала съм го и преди. Този е по-тъмният в цвят Medium. Medium, да, 2. Имаме в цвят Fair, ако не се лъжа. Също ми допада доста. Този е по бронзов цвят по-скоро. Номер 1 изглежда наистина по-сивкаво като контур, но аз съм с топъл потон на лицето и някакси това ми изглежда по-добре. Просто за мен. Така ми харесва. След това слагам от този блъж на MAC в цвят Warm Soul. Бях го видяла в TikTok, между другото. 10. Много естествено седите, дори не изглежда като руш, но някак придава една топлота на лицето. За продукта за веждите, даже някъде го имах на видео, използвам този молив Faux Brow на L'Oreal, който е с ето тази четчица. Супер лесно и бързо се случват нещата с него поне. Дори няма да използвам огледало, ще използвам просто камерата на доверие. Слагам си и от тази лип маск на Laneige. Днес дори няма да слагам спирала или нещо подобно. Това е в общи линии всичко, което използвам през седмицата, като грим и така нататък. Мога да си сложа понякога малко пудра. Ето, забравих, да, от тази на Laura Mercier. Така, сега остава да оправим косата набързо и излизаме.